Здравейте хора, аз съм Проканал БГ, а тук до мен е... Никой. Да, тук до мен е никой. Много интересно. Така, ще правим един фул драфт. Невероятно. И нека започваме. Бате ми! Дали ме ще се обаждаш, а? Дами и господа, започваме с... Кой да изберем? Левандовски, Иниеста, Неймар. Мисля да избера Неймар. Неймар е най-доброто решение. Тим of the Year Неймар. Отляво. Да видим сега нападателят ни. Това е второто клипче за този ден. Да. Пътът ни ще бъде... Гризман, за да се свържи с Неймар. Гризман. Да, избрахме го. И 20 направо веднага. 20 Chemistry, много бързо. Този сайт може да го посетите в podswats.com и да си правите драфтове. Колкото си искате. Така, безплатно. И да отваряте пакове. Да, може да отваряте и пакове. Имам Мюлер, Хълк. Тук мисля, че най-доброто решение ще бъде Мюлер. Мюлер, Томас. Така, видим сега Сидиер. Първият от тясно. Ще видим. Имаме и две легенди, мога да не станат. Да, може. Ако може да се падне голит. Хора са Monster BG. Да, той е Monster BG. Абонирайте се за неговия канал. Да, той е за канала на Android Gaming BG. И за моя канал. Така си имаме Зонзи и сега. Легендата. Така добре спортяваш. Аре бе. Том! Дами и господа, пани се голит. Легендата. Яките легенди. Спираме го, разбира се. Много добър избор. И отдолу има още. Ще има още и ще има и Team of the Year. Ще има и Team of the Year. Това ако не изкараме, що направо? Добре, колко лоши избори. Най-многото е до 70, по до 77 бързас. Нищо. Сега, тук кой да изберем? Трябва да избираш внимателно. Мисля да избера този. Все пак се линква с Гулит. Започваме другата легенда. И телефонът ми звъни. Нека ми поне легенда. Няма такава. Съжаление. Телефонът ми къде звъни? Идиоти. Ние сме идиоти. Сега ще ми замълчим. Сега съм. Кой ще изберем от тук? Защо? Ще изберем Смолинг, нямаше легенда, съжалявам за което. Team of the Year. Да, ще има Team of the Year. Видим сега отляво. Добре хора, върнах се. Невероятно нещо. Да, защо му се обади? Защо му се обади на това? По-немо. Кой спада? Курзава! Всъщност това е Perfect Link. Курзава! Мисля, че ще вземем доста кемистри от него, да видим. PlayStation има. Да. Един Курзава. Много лошо кемистри. Само 58. Ама че видим и резервите също. Може да направим два драфта, ако то тук се вразуми. Не ма да правим два драфта, един драфт. Обаче ако отдолу... Все пак трябва да видим и резервите. Да, не мога да ги оставя като някакви пиеници. Пияна работа. Аз имам мой драфт, който в смисъл не съм качвал като него, но имам 5 легенди в него. Браво на него. Невероятен човек. Сега Сирджо Рамос. Стискайте палци. Сирджо Рамос, Сирджо Рамос. Няма да е Рамос. Как Годин! Камбел! Дами и господа, легендата се падна. Не ви обещахме, но ето е легендата. Камбел. Прекрасно. 81 веднага стана. Не бе, швец. Сега започваме да видим кой ще ни се падне. Вратарят легенда. И нямаме вратар. Той се бъдне. Дегия. Нойер. Давид Дегея. Но, мисля изберат Давид Дегея. Защото той се линква с него и ще имаме 94 кемистри. Сега ще видим Team of the Year. Team of the Year. Момент, истината. Това е истината. Хората ще видят клипа му и ще го превратат веднага. Дами и господа! What the hell? Марсело! Швед, това бе, бате! Тук не, също няма да е Марсело. Трябва да си помислим много добре. Това е бати! Марсело! Как можем да
Забих. Марсело, бе, брат. Може да изберем. Ето Марсело, бе. Дей, Дания, Ако на... 100 кемистри, дами и господа! 100 кемистри! Марсело сложи. Ти се трави ми само. И също смисъл да взема Дани Алвес. Не! Защото ако вземем Марсел, ще да го сложим тук и ще изгубим кемистри. Не може да го взимаме! Глупа! Фен на Реал. Фен на Реал. Па това не значи, че трябва да избираш точно този хелкар. Голяма обида. Не, възикам се. Ей, Добър тук. играч. Добър Ще играч. се падне Значи- Кристиано Кривалдо. Уейн Руни. Бензема! Карим Бензема, Ние- който не трябва. Ние и тримата сме за различни отбори. Реал Мадрид, Барселона и Байерн Мюнхен. Тук ще се взема Рафаел, защото Той той е малко- най-големия рейтинг. Напишете отдолу в коментарите, кой ви от тези три отбора, кой ви най-кефи? Байерн Мюнхен, Барселона или Реал Мадрид? Това вика Реал. Една вънка завали. Реал Мадрид. И ние там. Реал Мадрид. И тук навънка Бали, което не е хубаво. Колкото вали, че излизаме пак. Все пак и сме откачени. Вземем Санти Касорова, който е с 85 рейта. Доста добре. Юроп. Юроп. Не знам, ще викам изобщо. Тук наш приятел кашля. Лад. Гове това, бъхне. Къде е честна Санти Касорова? Гати. Пък, вземем си култио. Гове като извънземно. В този драфт имаме две легенди. Две legendary. Legends. Тук имаме... Дейянг. Данаил. Да, мисля да взема Дейл, защото е най-голем рейтед. What the fuck is this? Това е Меси на половина, което не може да видите. Да. Защото няма фейскам. Да. Но все пак май ако вали толкова дъжд, мисля, че ще има още драфтове. Обаче няма да има, може би. Не се знае. Зависи от времето. Няма да има. Ако времето е добро с нас, няма да има. Защото няма да има. По-хубаво да няма. Защото да не вали. Йо ти бишчики. Монстър БГ като това. Карважал. Курважал. Ти си курва. Ега ти, нагласените работи. Добре. И се взема Карважал. Карважал. Имаме 180 рейтинг. Колко? 180. Ама! Мама. Кой ти от Мама ти да еба, педарас. Разбрахме се нещо, но някой се е напил. Взем Перин, който прича на кученце. На пондир. Да, прича на пондир. Прича на пудел. На пуделче. Викам да си. И останаха ни 5 чойса. Защото след пак нямаме мишкинче да го направя за 2 минути, разбира се. 2 минути. По-малко клипчето да е по-дълго. Защо да чуме тук? Майка си дава педерас. Педерас. Да, педерас. Коноплянка. Нема. Коноплянка, бе. Тяго, бе. Тяго. Не бе, ти си много добре. Ама той е по-силен, бе. Тяго е по-силен. Конюпля. Тураме го на Перин Маршал. И както виждате, ще става 1-8-4. Да, Няма съм 100 геймистри. Исках да имаме 105 легенди, Меси, Кривалдо, Ривалдо, Пилокас, Малокас, всичко. Балдо, всичко. Меси Гил. Меси е Гейл, добре Меси е Гейл, да знаете, може да се бършите с него. Меси е Гил. Да, те бришам с Гел. Те бришам с Гел, много мога да се... Може да се изкъпате дори с Гела, ако искате. Значи може да се къпате с Меси. О, невероятно. Меси. Педерас! Лукасу, той гледа като напуши бага него. Лол! Този драфт, ако не ви е харесал, абонирайте се. Добре. Ако ви е харесал. И до скоро. Това ще бъде, надявам се ви харесал. И до скоро.